Здравейте! Първо искам да се извиня, че не съм качвал клип отдавна. Знаете как е, празници на село и тем подобни. Просто не бях в София. Нямаше интернет на село, нямаше как да снимам клип и да, техническите причини, поради които не снимах вчера клипа, защото е 1,5. Ето този кабел. Не знаех къде е кабел за зареждането. Таблета ми още не зареждаме. На зарядното, както и да е. Сега ще видим коментарите на клиповете ми. Извинявам се, че съм се отрязал наполовина или просто чета коментарите от компютъра и ги записвам. Добре, как да се влезе в профила? Ето го. Ще отнемем време. Повече отколкото предполагах. Аз колко клипа? Явно имам 2 клипа. Благодаря на всички, които се абонирахте и харесахте Facebook страницата. Така, чета коментарите на първия клип и отговарям. Това ще е нещо като отговаряне на коментари и някакви такива. Така. Така, програма за обработване може някакво име. Да, благодаря за това. Коментара е постнат от Коце 1313 Гейминг. Да, нещо такова. Не знам как е. И благодаря за програмата, да. Валев. Важно е, че се стараеш. Благодаря. Извинете, но не доскривам много, защото... Така, влизам във втория клип. Така... Брайан Вум. Два коментара имам от него. Въпрос. Опиши всеки един учител. Това е гадно. Всеки един учител 102 и после... Извинявам се за объркването. Опиши всеки един учител 102 искрено и според теб как ще мине учебната година. Така, Брайан, знаеш какво мисля за учителите? Най-печените, сега ще започна от най-печените и според мен годината ще мине успешно, няма как просто, защото всички се стараем достатъчно и мисля, че учителите няма да се направят много и ще ни пуснат, ако сме за двойка или поне аз така се надявам, както и да е. Значи ще започна с най-печените. Най-печените са госпожа Василева и госпожа Милева. За тях мисля, че са супер печените учители. Може да се карат понякога и да крещят, но все пак... и учителката по география. Горе-долу. Те са печени и... Не знам, просто ми харесва как преподават уроците, как се държат с нас. И ми харесва това, че са приятелски настроени и са просто не учител към ученик, все едно сме си приятели. Ще започна с Кръстава. Ужасна е. Не може, бе, човек, не може един час просто да не се оплаква. Ужасна е. И не стига, че съм на паричин и съм задрямал и тя като каже, запишете. И на мен ми се обръща червата. Така, кой друг има? Неделчев. Не знам, без коментар. Гиздова, печена е. Стига да не се прави на интересна, печена е. Друг, кой е?
сестра Матарова, тази по-английски, супер печената, не знам откъде идва светлината. Супер печена учителка, много ми харесва. Малко, да знам, не учиме при нея, но то зависи от нас. Савова. Не знам точно какво прави, но казва, че отива до туалетната или ей сега се връща, ми не се връща в целия час. И аз затова не влизам в час. В смисъл, тя е печена учителка, да, преподава добре, защото научих няколко неща от нея. Обаче има случаи, където не се връща целия час, сигурно, защото я викат в дирекцията. Не така ми казах. Друг учител, кой? Не се сещам за друг. Така. Втори коментар. Преди един месец. Седмица бе. Така. Боби, аз ще ти задавам въпроси, на които ще отговаряш. Няма да се лигавиш, не прави геймплейове, няма смисъл. Скоро можеш да смениш. Скоро можеш да снимеш с приятели или нещо такова. Да, имам такава идея, но не знам с кой приятел. Предложиха ми доста един човек. Да, предложиха ми, да, може да снимам с приятели. Или приятел. Не знам, зависи от много неща и дали ще си намеря кабела за зарядното. Благодаря за отделеното внимание. Надявам се да ви е било харесало. Долу в описанието ще оставя, както винаги, Facebook страницата и тук долу. Абонирайте се, харесвайте клиповете, ако ви харесват. И се радвам, че поне малко достатъчно хора гледат клиповете и им харесвам. И пак се извинявам, че не качвах много дълго клип, но знаете как е, по празниците няма време. Благодаря за гледането и до скоро и там не знам какво да кажа за края. Чао!